Кой е най-големият ти страх? От смъртта. Е, това пък е много безмислено, защото така ли, че всички ще умрем. Да, твоята теория за смъртта, я знам, но мен въпреки. Играеш в черна комедия за смъртта, моля ти се, стегни се. Така, важно ли е за теб първото впечатление? Не толкова вече. Вярваш ли в конспиративни теории в НЛО? НЛО, да, конспиративни теории не. Колко пък категорично. Па ние живеем в конспиративни теории вече. Какво е луксът според теб? Да седна вечер на диваната и изгледам сериал с мъжа ми, до мен. Без да почистваш. Без да чистя и да хладилник. Така, кога плака за последно и помниш ли за какво? Ох, за какво плаках, ама за... Ами някакво притеснение. Мисля, че сънувах кошмар и се събудих и бях разстроена. Мисля, че заради това плаках. Еми, да, това е нещо, което не можеш да контролира. Коя е последната книга, която прочете? В момента чета Fast Like a Girl, Гладови като жена на Минди Пелц. И паралелно чета Зелена Green Light, Зелени светлини на Матио Маконахи. Матио Маконахи, да. И последният ми въпрос е мото, девиз или цитат, който следваш. Имаш ли такъв или не? Ами, имам една реплика, не знам девиз ли е, какво останала ми така в паметта от баща ми, няма незаменими хора. И може би това малко или много ме контролира, тъй като знам, че не съм незаменима. И което пък малко ме кара да съм стъпила на земята, да налета много в облаците и да си знам мястото. Е, да, ама няма незаменими, обаче има незабравими хора. Да. Така че можеш да го опровергаеш баща ти. Незабравими. Защото могат да те сменят, обаче може да не могат да те забравят. И то е... точно така. Той не го каза, да, в лошия контекст. Не помня в какъв контекст, но ми остана в съзнанието. Но ето виж, това, което ние се занимаваме, ставаме незабравими.